чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще може ли онази цял да те опази? Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш ти, но без да казваш име. Давай, набери ме. От мене се научи как да те получи, но днес ще я оставя от другата страна. Не се грижи за мене, за тебе нямам време, но при спешен случай знаеш номера. Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще може ли онази цял да те опази? Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш ти, но без да казваш